Босилевът за пръв път се запознава с футбола през далечната 1928 година, когато нашият съгражданин Янко Шипев донася първата кожна топка, която не слага като сувенир на гардероба, а дава я на приятелите си, интересуващите се от новата игра. По-късно Босилевът се оказва като изключително плодородна почва за този вид на спорт. В началото на 50-те години на миналия век, по-точно 1952 година, Жика Йованович идва на работа в Босилевът и забелязва, че младите хора нямат много разнообразие. Един ден през пролета на 1953 година, докато се завръща от полето, забелязал, че между училището и река Драговищица има голяма неизползвана площ, незасадена и обрасла в търни. Той веднага събира младежите, за да разчистят тази площ, която скоро беше превърната в спортно игрище. Скоро започнали да играят и мачове, а Жика Йованович сформирали футболен отбор, наречен Единство, и става негов треньор. Отборът не се състезава в официална лига, но играе много приятелски мачове с отбори от околността, като Печалбар от Округлица, Динамо от Враня, Радник от Сурдулица и с войската. По това време Босилевът имало около 3000 войници. Съдии на срещите били Жика Йованович и Милан Николов Стоименов или Милан Самарджийски. А в състава на Единство са били Боян Радованов Тутулеята, Милан Васев или Милан от Радинци, Томислав Николов, Томо Шумаров, Миомир Иванов, Мичо Свободин, Стеван Гергинов, Стеван Диманин, Павле Филипович или Павле командир на милицията, Васил Василев Мицката, Ябланович, Стоян Стоянов или Цоле Бояджисти, Глигор Глигоров или Гишо, Васил Божилов, Васил от Мусуй, Ристе от Райчиловци, Радко Димитров, Стоян Захариев, Стеван Роглята, Алекса Стаменов, Драган Петаков, Любен Менчиков и Асен Божилов Шишко. По-късно за Единство още играят Никола Тодоров Колчо, Христо Костадинов, Захари Станчев, Стоян Стоянов, Братислав Котев Бока, Борис Георгиев Суре, Васил Такев Николов, Василия Йосифов, Раде Стойков Джеко, Радомир Йоич, Томислав Ковач и Васил Христов. Единство съществува до 1962 година. След това се сформират два отбора за футбол на малки врати, говедари и яшляци, които редовно играят мачове всяка събота в училищния двор, близо до големия двор, който е представлявал свещено дърво за жителите на Босилевът. Мачовете са се играли в селата най-често по повод празници или понекога по време на училищни ваканции, където са се състезавали младежи и деца от Босилевът и от околните села. През този период средното икономическо училище също има свой отбор, наречен СЕШ. Тогава се ражда идеята за организиране на пръв турнир, който е реализиран с 4 отбора. Вашаш с капитан Асен Стойнев, Болоня с капитан Васил Такев, Ювентус с капитан Никола Тодоров и Левски с капитан Васил Йосифов. С течение на времето младите хора са натрупвали знания и спортни навици, така че броят на футболистите непрекъснато се увеличавал и все по-често възниквала необходимостта от сформиране на футболен отбор в Босилевът. Огромно влияние върху развитието на футбола по това време оказват играчите, които след обучението си във вътрешността на страната се завръщали в Босилевът. През средата на 70-те години била организирана общинска конференция на социалистическата младеж в Босилевът начело с председател Ставрес Спасков. През 1975 година, виждайки, че има нужда от сформиране на футболен отбор, Спасков прави предложение и взема се решение за негово създаване. Организационният комитет за учредяване на клуба заседва в залата на Общинския съд в следния състав: Ставрес Спасков, Винко Стоянов, Алекса Стаменов, Христо Костадинов, Братислав Котев, Стоян Захариев, Васил Такев, Минко Станчев, Димитър Станчев, Радомир Йоич, Раде Стойков и Борис Георгиев. Взето е решение първият председател на отбора да бъде Ставрес Спасков, а секретар Христо Костадинов. Отборът е наречен ФК Младост Босилевът. Общинската конференция на социалистическата младеж в Босилевът насрочва и първо събиране на освободителя ФК Младост Босилевът и отправя се искане до всички фирми, институции, комитети, съвети, съюзи и организации да осигурят свои делегати. Като тяхни представители на събранието са били Захари Андонов от името на Търговинско дружество Слога, Захари Станчев от името на Общинско събрание Босилевът, Захари Захариев от името на Автотранспортно дружество, Петър Илиев от името от Основно училище Георги Димитров,
Асен Стойнев пред Съюза на борците, Васил Такев пред ССРН, Иван Григоров пред полицейското управление, Минко Наков пред службата за социално счетоводство и кредитна банка, Братислав Котев пред горския участък, Захари Стоянов пред образователния център Иван Кариванов, Вене Велинов пред Общинския комитет на Съюза на комунистите, Стефан Стоянов пред службата за социално осигуряване и електроразпределително дружество, Велин Стоичков пред Социалистическия младежки съюз, Милан Николов пред Здравния център, Васил Христов пред Общинския съюз по физическа култура, Христо Костадинов пред Общинския съд, Симеон Тодоров пред Общинския синдикален съвет, Трайче Митушев пред военна поща 2515, Ене Христов пред основно училище в Слоня Любата, Кирил Георгиев пред основно училище в село Бистър, Йордан Йорданов пред началното училище в Горня Любата. Може би има още няколко делегати, але имената не са запазени в архивите. Трябва да се отбележи, че най-големите спортни идоли на членовете на Организационния комитет, сформирал ФК Младост до Сирия, са били играчите на единство, на които те са се възхищавали, от които са учили не само на футбол, но и на други спортове. През есента 1975 година, по-точно на 28 септември, средовна линия на АТП Босилият по маршрута Босилият Скопие, ФК Младост заминава на матч в Бояновец срещу ПСК. Това е първа официална среща на отбора, която Младост печели с 5-1. Ръководител на пътуването е бил Раде Стойков, пръв треньор Стоян Захариев, а помощници треньори Радомир Йович и Борис Георгиев. В състава на Младост в първи официален матч са били номер 1 Александър Захариев, номер 2 Мило Станкович, номер 3 Жарко Евтимов, номер 4 Илия Кирилов, номер 5 и капитан Георги Георгиев, номер 6 Арсо Арсов, номер 7 Борис Тасев, номер 8 Томислав Григоров, номер 9 Христо Арсов, номер 10 Драгар Станкович и номер 11 Иван Арсов. През първия сезон са играли още Добри Крумов, Васко Евтимов, Васил Тасев, Владимир Величков, Александър Иванов, Димитър Стойнев, Методи Чипев, Драган Андонов, Ивайло Димитров, Стоян Васич, Григор Михалков, Александър Богоев, Драган Владимиров, Милен Андонов и Славча Стойнев. В началото на сезона отборът е с червено-бели и черно-бели екипи, но поради все по-чести разногласия между играчите относно това каква екипировка да носят, взето е решение официалният цвят на отбора да бъде зелен и екипите бяха сменени на зелени след 2 мача изиграни, което остава и до днес днешен. ФК Младост започва да постига първите си успехи още през първите сезони. Най-запомнящо е спечеленото първо место между Общинската футболна лига Враня през сезон 1975-76 при изключително силна конкуренция. Поколенията от онова време с удоволствие си спомнят и за класирането на финала за купата на маршал Тито на територията на Пчински окръг през сезон 1980-81. По-точно на 27 май 1981 година ФК Динамо Враня гостува на стадион Тескара в Босилият и резултат е бил 3-1 в полза на гостите. Преди началото на матча ФК Младост Босилият е награден с юбилейна значка от Футболния съюз и благодарствено писмо от Междуобщинския футболен съюз за безупречна организация на матча. През тези години, в края на 70-ти и началото на 80-те години, се развива много сериозно сътрудничество на завидно ниво, както с клубовете от вътрешността, така и в Република България. През 1978 година ФК Младост играе за първ път приятелски матч срещу ФК Велбош от Кюстендил, Република България. 2-0 в полза на домакините. А по-късно тези матчове се превършат в традиция. През този период ФК Младост разполага с отличен младежки отбор, така че треньорът Георги Георгиев все по-често прехвърля футболистите от младежкия състав в първия отбор. Трябва да се спомене, че младежкият състав на Младост играе на финала за купата през 1982 година, точно като по-възрастните им съотборници предходната година срещу ФК Динамо из Враня. Трети век, по-точно през сезон 2004-2005, с ново зряло поколение футболисти от Босилият и няколко подкрепления от Враня, ФК Младост Босилият става шампион на Пчинска футболна лига за първ път от сезон 75-76 и преминава в Южноморавска футболна лига. Успехите продължават под ръководството на треньорите Георги Георгиев и Владица Манасиев.
и с изключителен принос на тогавашния секретар на клуба Васил Захариев. ФК Младост 2 сезона играе в тази лига, след което изпада поради реорганизацията на същата. Следващия сезон Чинска окръжна лига през 2006-2007 ФК Младост отново е шампион, но в плейофния матч за класиране в по-високата лига Лесовец губи от ФК Ястребец от Блацев 3-1. През същата година нашия отбор за първ път печели купата на Пчински окръг, побеждавайки ФК Бранска баня след изпълнение на Дуспи. Следващият съперник на финала за купата на Пчинско Ябланешки окръг беше ФК Дълбочица от Лесовец. Младост също завоюва победа след изпълнението на Дуспи, тъй като в редовното си време срещата завърши на равно 2-2. На финала за територията за регион на Източна Сърбия нашият отбор отстъпи на Пескара Босия с 3-0 срещу ОФК Синджелич, който тогава се състезаваше в Сръбска лига и след това време той се изправи срещу ФК Бежания от Белград, който беше по това време стабилен член на Суперлига на Сърбия. Това постижение се смята за един от най-големите успехи в историята на ФК Младост. През сезон 2008-2009 ФК Младост отново е шампион на Пчинска футболна лига и се класира за Нишка футболна зона, след като в Ниш печели 6-0 полуфиналия плейоф срещу ФК Трабуня Плаце. На финала триумфира срещу ФК Лужница от Бабушница след Дуспи. В редовното време финален сблъсък завърши на равно 1-1. На 20 май 2008 година ФК Младост и още 3 клуба основават спортно дружество Младост Босилят, в рамките на което продължава да бележи значителни резултати. Заслужава си да се спомене и това, че през април 2012 година пионерите на Младост изиграха приятелски матч на помощното игрище на стадион Маракана в Белград срещу тогавашния шампион на тази възрастова група ФК Цървена звезда от Белград. Матчът завърши с резултат 6-2 в полза на домакините. 2018 година под ръководство на старшия треньор Владица Манасиев, ФК Младост отново става шампион на Пчинска футболна лига и играе бараж срещу ФК Длама от Горетище на стадион ФК Синджелич в Ниш. След регуларните 2-2 ФК Младост печели матча на Дуспи и 2 сезона играе в Нишка зона Юг. 2015-2025 по повод 40-50 години от основаването на нашия отбор Босилят гостуваха и ветераните на ФК Цървена звезда от Белград. Днес ФК Младост разполага с изключително перспективен млад отбор, подкрепен от няколко вече утвърдени футболисти, от които се очакват ценни резултати в близко бъдеще. Сътрудничеството между ФК Младост и клубове в Република България, започнало в края на 70-те години, достига своя върх през последните 10 години, като се установи братска връзка с много клубове чрез редовното организиране на приятелски мачове. И това с Левски София, ФК Марек Дупница, ФК Велдош Кюстендил, ФК Драгалевци София, ФК Струмска Слава Радомир и ФК Вихрен Сандански. В продължение на 50 години от основаването си ФК Младост остава доминиращ фактор в консолидация спорт, като през годините в отбора са играли около 2300 футболисти от всички възрасти, регистрирани са били около 500. Като такъв той винаги успял да окаже решаващо влияние върху качеството и интереса към футбола на територията на община Босилят. През цялото време ФК Младост развива и професионални тренерски кадри като основа за качествена игра и състезаване в по-качествени лиги. ФК Младост не само че се състезава в първенствени матчове и участва на преварите за купата на Пчински окръг, ежегодно организира и традиционални летни турнири, състезания по футбол на малки врати в селата, турнири по плажен и уличен футбол, Open Fun, открити забавни футболни училища, Международния мемориален турнир Владимир Чипев. Отборът постоянно върши и отбор на млади таланти, с които се провеждат специални тренировки. В своята работа ФК Младост обръща специално внимание на работа с по-младите категории. От 2018 година насам отборите на атлетата, пионирите и кадетите се състезават в лиги. Нека да посочим, че няколко млади футболисти успешно преминаха всички селекции до регион Източна Сърбия, а някои от тях са вече и в първи отбор на Младост. ФК Младост днес се стреми да привлече колко се може повече деца към футбола, развивайки и награждавайки техния талант и любов към спорта, и по този начин създава здрави личности и добри спортисти. През последните години се обръща голямо внимание на женския футбол. Дългогодишното съществуване и оцеляване на ФК Младост е подпомогнато от много физически и юридически лица.
но основният финансист и най-важната опора в работа на клуба, особено през последните 20 години, е община Босилеград. Използвам момента да се заблагодарим на всички тези хора и институции. Към днешна дата, 26 декември 2015 година, ФК Младост Босилеград е на второ място в първенството. Само една точка зад първия отбор. Надяваме се този сезон да печелим първенството и аз лично съм убеден от това нещо. Ръководството на ФК Младост се променяше през годините, така че освен първият президент Ставрес Басков, начало на клуба са били и Алекса Стаменов, Здравчо Манасиев, Александър Иванов, Томислав Ковач, Драган Златков, Владимир Стоименов, Блажа Воинович, Боян Миланов, Любиша Петрунов, Саша Василков, Миодраг Якимов и настоящият президент на отбора Любомир Динов. Тази изложба трябва да бъде запазена от забрава и да остане на по-младите поколения, да знаят кой е основал и кой управлявал ФК Младост, кой е играл и какви са всички успехи на ФК Младост Босилеград през последните 50 години. Изложбата е свидетел на минало и настояще, на нашите 50 години победи, успехи, поражения, радост, щастие, енергия, любов, другарство, ентузиазъм в едно голямо семейство. Изложбата е посветена на тези, които създадоха ФК Младост Босилеград, които ни възхитиха със своите успехи и резултати. Посвещаваме я на тези, които сега играят за ФК Младост Босилеград, както и на бъдещите поколения. Още веднъж честит юбилей на всички, да живее наша младост! Сега давам думата на кмета на община Босилеград за поздравително слово. Заповядайте, господин Захарев. Добре се носите. Ентузиазъм, любов, голема, браво. Нещо, що много по-големи градове нема. А таква галерия съм сигурен на спорта няма никой. Благодарим ти, Степчо, заедно с твоите другари и колеги, с Любешо, и с Шменто, и с Миньонте, и с Солите, и с всички, които са да допринат посебно Любеша за галерията. Те ни прожили възможност да имаме прилика да се наслаждаваме на тия единствени снимки, които нямат цена, понеже тази снимка от едно време вече не може да се направи. Тук помежду сите нас има хора, наши граждани, които си играли едно време и сигурен съм дека днес така и мудрие кръста. Колка и вчера беше. Какво миг това всичко пройде. Мило ми е, че в задни 20 нещо години како община затекоме од спорту само Шмента и Марта, а днес имаме много спортове, имаме много секции и безплатно е све за сви нашите дечица. Един голем дел от бюджета се отваја за спорт. Степчо е до мене прв мой сарадник и Миньо и Шмента како помочник и днес е про едно ние спорт от главата. Не да стане професионално, но децата да имат прилика къде се такмичат и да понесат името на наш Босилеград. И проносят го. Веруйте ми, в България, и в Сърбия, и сегли. Затова имаме и така гости от много по-големи градове и вече има говорили някои срещи, които ще се видят у настояще. Браво! Браво за сите вас! Мило ми, че тази вечер съм с вас и надале спорта ще се помага максимално и убеден съм тази млада сегашна генерация, която изникна от подмладата на младост, че освои прво место. И че улагаме, и повече че улагаме, и за друго не мора да имаме, а за спорта винаги че имаме. Да сте ми живи и здрави и само напред общината е с вас. Сега давам думата на господин Миодраг Якимов, дългогодишен президент на ФК Младост, да в името на всички президенти на отбора произнесе поздравително слово и да не забравим, тази изложба е по негова идея. Заповядайте, господин Якимов. Добре вечер на сите. Искам да честитим само юбилея на Младост 50 години, што викат и за 50 това да се видиме. Ние што наменшеме футбол играеме, нас и ставляше за председници. Честит юбилей, све најго напред.
Сега давам думата на Александър Захариев, първия вратар на ФК Младост Брусилия 75-та година, да в името на всички бивши футболисти произнесе поздравително слово. Заповядайте, господин Захариев. Аз не съм толкова вече като председател, най-напред друго нещо да ви кажа. Най-напред първо искам да ви поздравим сите, що сте дошли от толкова голям брой. Това показва дека сите обичаме младост. И ние обичаме, и сме я обичали, да сме я формирали. И везе с формиранието, я имам некои работи, бил съм на некој начин како некронисани новинар, па съм забележувал всичко това, што е могло да се забележи и сам показва дека това е на некој начин история. Но преди да се формира младост, имаше турнири. Турнири по мали футбол и една от тия е останала тук диплома при мен на екипа Драговищица, как вика на освоено първо место на турнир по лето 75 по мало футбол. На 22 юли 75 година. Той на някакъв начин било претеча на младост тия турнири, но по тия турнири ние сме, ето да кажем пак, я имам някаква тук улога, издаваше ме зидни новини. Един от тия зидни новини аз съм съчувал. Беа изтъкнени, но и поред това, що сме били като новинари, да сме описвали целите утърпници на малия футбол, сме ги казвали, дори сме се опущали на това да оценюеме кой футболен, коя оцена е добивал, какво такова. Имам тук преди малко се види от ветераните от първия тим, а първия тим е довали тук. И Боянов, що го каза кмет. Борис Тасев, и он знае това, неговата екипа се викава Километър, а играла против ЧСК. Това е, викал се така, Чиперски спортски клуб. Значи, още тега сме размишляли за някакъв клуб. И они са изгубили. ЧСК ги победил с 4-1, а аз съм написал така в своя извещен, целокупни извещен, како за вечерни новости. Екипа Километра е имала лош дан и я го цитирам последният, но нече да замарам с това. И яко е Б. Тасер, това е брат му Васил Тасер, е играл извърсно, но една ласта не чини пролеч. Аз съм така констатирал. Става извещач Александър Захариев. После това са били 6 екипи, значи Ранина, ЧСК, ГНА, пощо имаше това война почта, Чавдар, они са от uvek Чавдар били рече, Километър и Златна длака. Златна длака. А по тази Златна длака на зидните новини ние направиме и изнесоме така и карикатура. Видиш, това са карикатура. Миланчо, Пашко, Станчо, сите, които са били, на някой начин си личат, но това е Златна длака. И Златна длака изпод нея първо стои. Наша екипа вече спремна стои, а противник се от нас бой. Кой си да ти ги потепаш и да помнат? Да, се удачите. Да. Но, размишляме за тая омладина, тя играла на това, на тия турнири, размишляме да формираме клуб и трябва, че е инициативата. Я от формирането на младост, как е формирана младост, аз съм некој стицам околности пак на това, како некој новинар. Значи, успел да се чува моята легитимация за футболер, ето тук стои и пише дека е... Не пише Казмир книга, пише само Захариев Александър. Дека е на 10.9.75 регистриран. Регистриран е после на младост, това е преко Врани до Сараза, на 23.9.75. А първа утърпница играем на 28
септември, 28.9.75. От тамо почине и друго мое некое бележение, яко некој Маđiовича само вади нещо изчетно. Но ovo je bilo mnogo važno u taj smislu što тука zaista бележим сите резултати с и кратък опис на сите утакмици от почетъкот до улазот у Јужноморавска лига, Брајање Лесковаc, така се рекава 76-та година. Ja neću site da ćete mogu samo po rezultati nešto da ispomenem, ali prvata utakmica, otprilike sam nešto u to vreme zapisao sljedeće. Fudbalski klub Mladost iz Bosne je formiran avgusta 1975. godine. Prvu utakmicu odigrao u Bujanovcu, te je bio debir na Zelenom polju. Tada je klub Mladost nastupao u sljedećem sastavu, ja treći sastavu neću da kazujem, Stevan ovo večer kazao, on se tu gore večer izdaje. U drugom polovremenu su izvršene izmene ekipa, a umjesto Tomislava Gligorova, to neki učito, za ovih koji ne znaju, u igru je ušao Antono Dragan, pokojni doktor Dragan. Tek kada se povredio Hristo Arso, ušao je Stojan Vasić i to je bio pravi potez stručnog rukovodstva. Prvo polovreme, završeno je nerešeno 1-1, ali ipak je važan konačan rezultat. Naime, BSK Mladost 1-5. To je bio prvi uspješni nastup na tuđem terenu. Trener kluba je Stojan Zaharijev, njegovi pomoćnici Jović Radomir i Diogira Boris. Posle toga dovodi Moravac od Predajane i igraje u Bosilegrad na domaći teren i da kažem na 5. oktobar. Na 5. oktobar je roden naš Jokmet. Bili je bolest, kad smo igrali. Pobedili smo normalno 6-2. Ovdje ide na gostovima u Preševo, to je malo vruć teren tamo. I igrajeme 3-3. Marata izjednačuje tamo 2 gola. Železničar Mladost je pobedio Bananska Banja 6-3, međutim, u Mletoš sam zapisao tuka, ajde da iskritikujem recete. Više zapisao sam ovako, očajni su bili odbrani golmana Metode Čipeva, vrlo nesigurno pri intervenciji. Čekaj, častno, preko intervencije. Poništeni i 3 gola. 3 gola. Sad, Mladost napravila 4-1 i mislimo ta utakmica od Železničara, stranu Zaharijev Stančev si dao otkaz. Otkaz nije više trener za prvi tim, nego prezimat Radomir Jović i Boris Jurjev. Mladost napredak 4-1 normalno, od Sudurice do napredak, od Sudurice, dosta vrlo. Posle toga, site ekipira manje više ubijene, pobedene, Mladost napredak, 2-2 igrajme u Sudurice, to je konačno bez razlike, da li će pobedili ili ne, nisu se već plasirali za Južnomoravska liga. I u Južnomoravska liga počinje više tu mnogo jakih timove. Ovdje Pusta reka Bojnik, ali Pusta reka Mladost 3-1, Mladost Morava 2-7, Železničar Mladost 3-0, Mladost, Veternica Mladost 3-0, Mladost Mineralac je utakmica odigrana na novom terenu, što smo ga provisali prvom pobedom. To je bila prva naša dobra igra. Mladost se polako oporavlja od 4 poraza prethodnog 4. Najbolji pojedinci bili su kapitani ekipe Đorđe Djedir i Vitomir Cvetković, strelac jedinog gola. U vezi s taj jedini gol, ja ti ga predvijem na taj prvi taj teren naš i nekako Rik Korner dava tu ni gol, ja padam ovamo namo, moja nekako greška,
ali prevodi Dragan doktoru i mi dava veštačko disanje. Ja vikam, Dragane, ništa mi ne, ti tako ništa gol. Poništava gol i ostaje 3-0 za Mladost i to pobjeda. Dakle, više da naši od tebe se spomene. To tako ostaje. I sad da sam ja na neki način bio objektivan u site ti navodi, što piše i ono kao mladog nastavka od Bratmilovca. Kaže, po veoma lošem terenu Mladost i Bratstvo su podelili bodove, Prvo Bratstvo je došlo sa zakašnjenjem, mnogo sitno sam napisao, sa zakašnjenjem od 22 minuta i počela utakmicu sa 8 igrača. Mladost je uložila žalbu zbog toga zakašnjenja. Domaći futboleri su, misli se na Mladost, vodili se 2-1. Pred krajem utakmice primili smo gol sa nekih 20 metara. Pogrešno degažovana lopta od strane golmana Zakarijeva. I dobar lop za njih je značilo izjednačenje, a mi smo ostali za žalbu za gol. Znači, gdje sam samokritičan, pa sam kazao da je moja greška bila užasna. I така završava na neki način prvi odel na Mladost Južnomorska liga. Prvi je taj jesen. Prolični odel počinje za nas katastrofa na neki način. Jer počinje me više se zato što ti je pretežno opasnica na timu sa studentima. Ja, Draganco, Dragan, Skopje, bilo Skopje, bilo više. I sad kad ima nije to, nakon se igraje Mladost, primjerno u Leskovac, u Pečeljevci, on nije upisno od studenti, dojeme, igraje po sebe, ne ce niko bilo. A koji je ono vamo, Dragan, koji sam bilo Skopje, ali sad od njega se igraje u Prešatu, ja kada se igraje. Oma koji sam tamo igrao, poviše se u Leskovac igrao. Međutim, osipuje se ekipa ta, od taj prvi film i počinjene katastrofalno gubi. Ja sve što ne to da spomenem, ne možem da skrenujem. Počinje tukaj u prolični odel, znači Mladost spustila neka 2-3, morala 4-1, 10-2, 3-2, 3-2, 7-0, 5-1, 3-2, znači 10-1 i tako. Ja pa spadam ne vidim od tije kurioziteti u Štuburicu da igraju s Radnik koji sam ugovorio. Oni od toga su rekli u tim zbiru, to ajde, kad čine su autobusi tamo, da bide tamo na neki način ajde, pokširi pa da odigraju, ja to ništa ne znači, Radnik mnogo pojak bilo od nas. Stranu neće možete trener, ja ti dobe, vamo, oni si počeli gledati, 1-0, 2-0, 3-0, 4-0, 5-0, nije dano me iz gol, ajde, možete biti 5-2, pa kad se oni zabrali, igra, 16-2, to nema ni u Nigerija, ni... Ja isto samo da se obrnem na ovih segašnji Bićan Mladost, ništa smo običali. Sigurno rezultati će dodati. Imali smo i međunarodni utakmici i ja imam neke postoji doma sa Zdevalenci, sa Zdevom. I sve to je bilo i druženje, i Robić. Благодарим, ja moram samo da kažem, pošto je mnogo, možda sam ga zaboravio. Благодарим na taj čovjek tukaj, Stevan Stefan, koji na nekoj način od futbolskih klub Mladost, njegova zasluga, može bi Kmeto je tukaj u to uključen, prerasnao u sportsko društvo, što je to golem uspjeh za nas. Znači nije rasprede, unapređujeme se i ste na nekoj način stasali za te narode. Nadam se sa Kalata tamo neka činila još u sportu i sve, ali odlično. Pozdravljam i Site ponovo i želim mi srećni praznici predstojeći. Благодаря, господин Захариев. Сега давам думата на господин Дарко Трајков, настоящ футболист и капитен на сегашниот отбор, да во името на настоящиот
нашите футболисти произнесе поздравително слово и открие тази изложба. Заповядайте. Добър вечер. Уважаеми гости, скъпи ветерани и бивши настоятели заседатели, скъпи приятели и привърженици на футболски клуб Младост Съвет, за мен е чест и особена привилегия като капитан на отбора на футболен клуб Младост да ви приветствам по повод откриването на тази изложба от фотографии. Повод на 50 години от създанието на нашия клуб. Тези фотографии не са само просто кадри от миналото. Те са живата памет на Младост. Свидетелство за труд, отдаденост и любов към футбола на поколенията. Половин век история означава много. Победи, трудни моменти, радости и изпитания. Но преди всичко силен дух. Днешният отбор стъпва именно тази здрава основа. Създадена от всички, които са били чест на футболен клуб Младост през годините. Изказвам своята истина благодарност към всички, които са допринели за създаването на тази изложба и за съхраняването на историята на клуба, като и към всеки, който е по един или друг начин оставил следа в него. Нека тази изложба ни напомня откъде сме тръгнали, да ни обяснява и вдъхновява да продължим напред. Все още по-голяма вяра и амбиция. Честит юбилей на футболен клуб Младост и нека следващите години бъдат изпълнени с успехи, спортен дух и нови победи. Благодаря ви. Благодаря, господин Зайков. Още веднъж честит юбилей на всички, а сега заповядайте на коктейла, наслаждавайте се на богатата история на футбол Младост чрез тези фотографии и честити празници, нова година на всички.